ти. Не така, може с таблата бе, човек. С таблата заедно бе, заедно така с таблата бе. Да бе! Не така бе, на колело бе, човек. Аз трябва да го държа. Абе, махни таблата. О, майни таблата и вземи питката и да направи. Айди. Това човек. Ай, каркар. Айде. Ай, търчи. Айде! Без значение. Остай га, айде. Остай га, не го ще прави. Да не още един път. Бе, ай търпи. Айде, давай. Тук цяло си чека, как ни айде. Ай, стигам долу. Ай, мам. Айде. Дигни ти на таблата, да чакай. Не, чакай, Чакай, остави. Остай не го ще прави. Чакай още един път. Чакай, стига бе, 10 пъти. Той. Стига си, Дипър. Айде. Айде, мамо. Иде. Той гледа маска. Да одим. Иш, кой има друг? Остай го, мама, остай го. Върху спитката. Остай го, мама. Чакайте да ви го ще Кой прави. ще се Нищо не иска. Тук ни върху. Да кача ли питката? Остави. Не. Аре, мам. Прислав. Само това ли ще хванеш? Може и ти не си. Преславче. Сега виждам, че не съпада. Хвърляй. Остай го, муце. Снимай го го стоп. Що го бараш? Не взе. Топката е само. Аз хари. Еми това. Айде. Друго не ти е интересно. Не. Приславко, друго ще вземеш ли? Остай го да счупи едно парче, ма. Чакай, ти виж какво стана. Няма и нищо, ма. Остай го да счупи едно парче. Чакай, бе, сега се прави на лучите, той ще щупи всичко с народи и тето. Дай се прави. Ама чакай ти сега, чакай. Остай го, ма. Какво да го чака? За кое? Нищо не му е интересно. Той си взе кот му трябва на него и това е. Край, вече Край. А, Нищо не му е не. интересно. Край. Кото от това. Маме, Виж питка. виж маска. Яла взимай питка. Той съм. Айде пак. Това иска човека. Ява. Топка ще То това е за Федербал. Айде, Приславко. На такова за тениса. Деко. Това е топката и нищо не го интересува друго. Оле, вчеракте останаха в такива води. Няма. Еми, кажа, ще е друго. Не, що? Айде, питка, питка. Не. Това положение. Дайте снимам топката. Айде питка да дадем. Не, той са стош. Ма тук няма го джиджо. Еко това. Айде. Това правих по-хубаво снимки. Чакай това да го съберем. Трябваше другата топката, да, матици. Остай го това да съберем. Сета. Развлечена. Кое? Това трохиче. Да не мачках толкова. Ай. Тя ще пусне тия, както съм сигурна. Айде. Айде, Приславко.